Хората постоянно ме питат, абе... Ивелина, ти се занимаваш с интернет. Кажи ми някой лесен начин за изкарване на бързи пари. Искам да изкарвам пари с минимална инвестиция, но не знам как, кажи ми къде, какво да натисна, как да го направя. Затова днес съм ви приготвила един изключително лесен начин да си набавите добра сума пари чрез много улеснена и проста пирамидална схема в една много улеснена и проста и дори забавна игра. И сега тук ще си кажете, абе, чакай как така можеш да изкарваш пари от игра? Ами много е просто, единственото, което трябва да направите е да последвате линкът в описанието. Ще го оставя дори и в коментарите, правите си регистрацията за секунди. Получавате бонус лично от мен за по-лесен старт на играта и оттам просто се наслаждавайте на лесни приходи. Единственото, което трябва да направите, е да инвестирате желаната сума от вас пари чрез различните начини, които ще разгледаме в самият сайт и оттам нататък започваме да печелим пари. Като може да видите, аз съм инвестирала едни 4 долара, а съм изкарала 600, като това са чисти, изкарани пари. И като казвам чисти, имам предвид наистина чисти. Единствените отдръжки на тези пари са около 1% от тях, такси за прехвърляне от една борса в друга и евентуалното им прехвърляне към банкова карта. Лично аз предпочитам да си ги пренасям към Payeer, защото там може да започнете да изтегляте минимални суми пари. И като казвам минимални, говоря за нещо от рода на 4 цента минимална транзакция, което значи, че още на същия ден от вкарването на парите ще можете да започнете да изкарвате било то до PayPal или Payeer. Имам една моя приятелка, която също се казва Ивелина. Та другата Ива първоначално беше много скептична. Инвестира около 30 лева и си каза, тея пари сега ги загубих, нали? Обаче как да ви кажа? Тя ме послуша, направи си платена реклама в няколко сайта и с една проста инвестиция от едни 30 лева, които вече не стигат и до магазина да идеш да си напазариш. Онайми ти Ивелина взе, че за няколко месеца навъртя едни 4000 лева чиста печалба и то само с инвестиция от 30 лева. Като се замислим, 4000 лева не са много пари в днешно време. Но аз тук говоря за хората като мен. Хората, които наистина се борят с живота. Хората, които наистина не притежават нищо. И докато има хора, които тези 4000 лева ще ги изхарчат за едно излизане или на едни бързи ротативки. Има и хора тук в България, които наистина размишляват и наистина могат да постигнат много неща и да развият огромен бизнес с една такава сума пари. Аз лично познавам хора, които успяха да си закупят своя собствена земя за 2000 лева и в момента строят къщи. Да има доста хора, които просто излизат с спестяванията от родителите си и си купуват готов апартамент, но има и такива като мен, които нямат оставен бизнес, които нямат оставено нищо. И затова ние имаме мисленето на инвеститори. Мислим не само как да изхарчим, а как да изкараме. Затова нека да ви представя как работи сайтът и как да си изкарвате парички. Та така, първото яко нещо е, че имаме достъп до самият сайт от България. След като последвате моят линк от описанието или долу в коментарите, ще дойдете ето на тази страница. Тук имаме едни смешни пилета, но те са тези, които ни генерират парите. Сега много набързо обяснявам какво, как, къде. И ако някой има въпроси, може да ми пише в коментарите и да се абонира. Имаме пари за харчене и пари за изкарване. Горе са парите, които ще харчим за пилета, а долу са парите, които ще изкарваме. Имаме и калкулатор, за да пресметнем с колко пилета, колко можем да изкарваме на ден. Тук пак ще повторя, че сайтът е пирамидална схема. Дочка, всички знаем как работят пирамидалните схеми. Точно отколкото повече пилета имаме, толкова повече пари ще изкарваме. След като вкарате пари, да речем през PayPal, директно може да започнете да си купувате пилета, които започват да снасят яйца. Така казано накратко, купуваме пилета с инвестиана сума пари. Тя става на златни монети. С златните монети купуваме пилета. Те започват да снасят яйца през време. Ние продаваме яйцата за златни парчета
и с времето започваме да трупаме повече и повече пари. Купуваме повече и повече билета. Те снасят повече и повече яйца. И ние без да правиме нищо. Започваме да трупаме парички, които да си изкарваме. Та, това е общо взето. Сайтът е много лесен, много прост. Играта е улеснена максимално, а и е интересна. Та, благодаря за вниманието. Въпросите в коментарите. И ако искате повече уточнения, винаги може да се абонирате, защото има и още много начини за бързи пари.